Ето, снима видео. Но понякога от същия бутон не ти позволява да го спреш. Той ще му е като запазена марка. Да. Снима радиационния фон. Ще се види ли? 1,3 микросиверта в час. Не се вижте обаче. Готови ли сте? Няма, брат. Вътре в моста, бе. Няма. Какво? Аз го видях. Абсолютно. Не, има силото. Ето го вътре. Просто не... Аз помня, че мерихме тук, да излизахме, защото под моста нямаше обхват. Кажете, като са готови. Готови. Първата. Тук даже 0,05. Не. Не. Това не чакай. 0,20 е максималното. 0,2 максималното. Добре. Оттам долу колко ще мериш? Няма най-много. Мисля да ще правим. 0,1 Нищо не е. Това е вероятно най-големият или вторият по големина замърсител на реките в Столична община. Намира се в квартал Бенковски и е директно заустване на канализация в реката. Доколкото знаем, има проект да се изгради помпена станция, която ще прехвърля тази канализация в колектор, който ще отвежда до пречиствателната станция. За съжаление, вижда се как до тук идва относително чиста Суходолска река, но след смесването с канализацията тя е тежко замърсена. Намираме се на сливането на Суходолска река, която виждате тук, а отгоре Владайска река. Суходолска река е пълна с танцуваща целулоза. Надявам се да се вижда вътре в Суходолската река. За сметка на това пък Владайската е относително чиста. Пак се получава едно особено смесване на чисто с мръсно. Тук може да видите на тази изхвърлена гума как целулозата образува специфични водорасли. Това не са растения, а това е целулоза, която се натрупва и образува тези странни такива образования, които приличат на водорасли. Здравейте! Намираме се на сливането на Слатинска река и Перловска река. Перловска река е относително чиста, но Слатинска река, както се вижда особено така в далечината, е доста мръсна. Причината за това е едно вливане, което е на около 100 метра нагоре, което може да видите в едно от другите видеа, които ще запишем. Здравейте! Намираме се в река Слатинска при директното заустване на канализация. Тук могат да се видят два интересни артефакта. Едното, разбира се, незаконното заустване на канализация в сив цвят.
Реката до тук тече поне относително прозрачна и що годе чиста, но след това тече в отвратително състояние. А тук може да видите резултата от мокрите кърпички. Виждате доколко високо достигат те. Здравейте! Намираме се на Слатинска река. Директно напред можете да видите директното заустване на канализация. Това е от лявата ни страна. Може да видите недобре работещ преливник. Слатинска река до тук тече относително чиста, но бидейки атакувана от две страни от канализация, виждате, че тя става напълно непрозрачна. Миризмата тук е така потресаваща. Ние дори не можем да влезем да измерим поради огромното количество целулоза, не можем да влезем да измерим дебита. Така че ще го направим в по-долен участък, където вече целулозата малко се е разтворила и оттеила. Такива места не би трябвало да има. Здравейте! Намираме се на сливането на Перловска река отдясно и на Владайска река отляво. За съжаление, тук вместо едно красиво и вълнуващо място, по-скоро е леко тъжно, защото и двете реки са мръсни. Макар не в абсолютна степен, защото успяват да се самоочистят до известна степен и относително бързо от целулозата успяват да се отърват. В крайна сметка тук мирише неприятно, а по дърветата е пълно с пластмаси, мокри кърпички и всякакви други замърсявания, като водата е с доста голямо съдържание на канализационна вода. Намираме се на река Искър и може да видите нещо доста интересно. Докато водата изглежда много чиста, в момента, в който Симо започне да ходи по дъното и се издига, то е нормално, издига се кал, но веднага замирисва на канализация. И причината за това е, че тези отлагания всъщност са канализационни. Именно заради това, когато правим измервания, е добре те да бъдат от седимента, защото седимента пази историята на замърсяванията, докато меренето на водата може да ни обърка, именно защото просто голямо количество чиста вода може да разреди достатъчно много, както се вижда тук, замърсяването. В Перловска и Владайска река има тежко замърсяване, много големия обем на вода от Искъра всъщност почиства и прави така, че тази вода да изглежда доста чиста и приятна. Намираме се на река Искър и това е начинът, по който ще мерим по-дълбоката част на реките. Имаме гребо-солетка на него, което започва от 45 см. И това е уреда за мерене на скорост на водата, който ни беше даден от Димитър Куманов от Балканка. Заповядай, Симо, и давай към дълбоките речни нива да видим какъв е дебита на Искъра. Да видим сега тази лодка, как се опрасне. Виж, ще го прияли? Крака, двата крака по-напред. Така. Да, просто разпреди си малко тежестта и ще стане.